Влизаме в гигантската ледена пещера. Започваме да слизаме към вътрешността на пещерата. Вътре е мокро. Температурната разлика е като навънка, тъй като в момента на влизане беше около 2 градуса. И сега температурата се е изравнила с входа на пещерата. Но когато навънка е слънчево, топло, горещо, съответно се усеща тази вълна от топло към студено. Тук продължаваме да слизаме по стълбите и да влизаме дълбоко. Първите 500 метра минават по тази част на пещерата, която е добре направена за преход. Трябва да се внимава, защото е мокро, от всякъде тече вода. Разрешено е снимането. Нашата група е с групата от Тайван. И така, хора от цял свят идват на това прекрасно място, на това изключително чудо, в което ние се потапяме, влизайки навътре, надълбоко, където ще намерим, където ще видим и първите ледени висулки, ледени сталагмити. Тук сме в първата зала вече. Изчакваме за гайда за представяне на тази зала. И ето ги висулките. Това е залата с висулките.